Господин Димитров, как Беро изпусна днес да пъче ви третото? С оглед на бързото повеждане в резултата, след това второто по време започнахте отчаяващо, да кажа. Не изпуснахме, защото допуснахме едни голови, които може би присъствието на Тошко Неделев се оказа ключово в това, че ние не успяхме да спечелим днешния матч. Своите уникални голови от стандартни от фалове. Това не до известна степен така обърка поведението на нашия отбор. Аз като че ли видях друг състав, след като получихме първия гол. Бяхме доста дезорганизирани, веднага след тогава втори гол. И според мен трябва да търсим разковничето в това. Нали, уникалното изпълнение на Тошко и психическата лабилност на нашия състав, който трябваше да излезе от тази дупка в тези моменти, тежки, които бяха. Имаше ли възможност още при 2 на 0 да затворите матча с трето поведение? Ами всеки един отбор иска да затвори матча с трето поведение, разбира се, но не успяхме да го направим и допуснахме първи гол и след този първи гол веднага втори гол и аз видях, пак казах, съвсем различен състав, далеч от този, който беше през първото по време. Явно показва, че ние имаме така психически проблеми в така увереността, в самочувствието, в тежки моменти, които трябва да излеземе съвсем по различен начин. Все пак можем да извадим нещо положително като издравителния гол в проекта? Да, положителното е това, че въпреки това, че допуснахме третия гол пак от стандартно изпълнение, така появихме характер и успяхме да се върнем в матча и да търсим изравняването, което накрая бяхме възнаградени. Днес сменихте схемата, на играе някои от спонсорите, доволни сте тази гледна точка? Не, вижте, схемата на игра, разбира се, при нас ние тренираме няколко схеми, смятам, че това е плюс за нашия отбор. В различни матчове може да по различен начин да подхожим с конкретния противник. Не търся причини изобщо в схемата. Пак ви казвам, ако не бяхме допуснали такива голови от стандартно изпълнение, те бяха уникални на Тошко. Смятам, че резултатът ще бъде много различен, но присъствието на Тошко в Ботев значи много. Той е един уникален футболист за България. Благодарим.